Здравейте, аз съм Радослав Вълф от Free Traders и днес 14 май ще ви представя анализът ни на валутната двойка евро-долар. Така пак ще започна от седмичните графики. На седмичните графики няма така преумяна спрямо последните ни анализи. Тук вълновата структура допуска два сценария. Според единия сценарий сме в незавършена хикс вълна в зелено. Разглеждаме тази вълна като сложна корекция, съответно флат за W, междинен хикс и развитие на двоен зигзаг. Около ключови нива очакваме обръщане на тренда по този сценарий. На този етап може да се каже, че има такива предпоставки. Съответно този нисходящ ценови канал ще остане не е трайно пробит от цената нагоре и от тук надолу ще започне нисходящ тренд от по-голям порядък и съответно по-дългосрочен. По този сценарий разглеждаме покачването от дъното като междунен на хикс вълна. Очакваме с 3 или 7 броя вълни, пробив на 1.2042, 1.1875. Вълновата структура, за съжаление, допуска при тази валутна двойка, след покачването до историческия връх тройка за съответно гледаме за W, сложна корекция, завършва с дъното в 1.2042 за междинна хикс вълна и от тук нагоре развитие на двоен зигзаг. Това означава, че ще се движиме в този възходящ ценови канал и очакваме по този сценарий просто една междинна хикс вълна, след което ще продължим с тройки нагоре да покачваме. Ще има най-напред пробив на 1.4939, което ще е едно потвърждение. И в дългосрочен план по този сценарий ще имаме нов исторически връх. На този етап не може да се каже по кой от двата сценария все още се движиме, но ние и по двата сценария това, което очакваме, бяха започване на нисходящо движение. И вече последствие след структурата и порядъка на движението ще може един сценарий от двата да остане преференциален. На този етап виждате колко дълго време вече ние се движиме на седмична графика с два възможни сценария. На дневна графика и по двата сценария покачването от дъното е двоен зигзаг съответно, като има два варианта според бичия сценарий. Така може с предишния връх още да е завършил двойния зигзаг и да се развива една флат корекция за междинен хикс, но също така вълновата структура допуска и с последния връх да е приключил двойния зигзаг и от тук надолу да започва нисходящо движение съответно. На по-малката графика това, което очаквах миналия път, така се случи, но доста рязко съответно. Имахме това покачване тук за вълна C по време на изявлението, така рязко на Марио Драги, рязко се срина цената и съответно това, което разглеждаме надолу вече от този етап нататък. По единия сценарий тук казваме началото на обръщане на тренда, т.е. по мечи сценарий от тук надолу ние започваме да падаме и тепърво ще видим структурата. Бичи сценарий допуска дори с предишния връх да е приключил движението и съответно да започва развитие на една флат корекция, т.е. този връх да бъде вълна B от един експандер флат и тепърво да се развие цетка надолу. За сега на този етап мисля, че вълна 1 или А може да бъде приключили към своя край и ние от Free Traders очакваме в момента една корекция за вълна 2 или вълна B, т.е. едно връщане на цената с около 100 пипса по-нагоре в някакъв съвсем краткосрочен период, т.е. може би тази седмица или максимум така и до началото на следващата седмица, след което възобновяване на нисходящо движение за вълна 3 или вълна C надолу. Това е от нас за сега. Благодаря ви за отделеното време.